zdržan, čitan broj, da je razmisli bio čitan broj čipove, gdje se upitvamo da produžimo i da se planiti proizvodstvo do maksimalne inflacije. Все повече при нас темата директни договори за доставка на полупроводници става актуалност и ние преминаваме в този модус на работа. За нас е ясно и до края на 2022 и 2023 година този ограничен обхват на доставки ще продължи. Недалеч от нас има конфликт с има война. Война, която отнема човешки живот, война, която разрушава собственост, разрушава материалното благо. Ние също имаме отношение към този конфликт. От една страна, защото ние поемаме ангажимент да помогнем там, където можем. Например, по програми за подкрепа на СВС-ки или с директни помощни комуници за подкрепа на деца, които са напуснали до края на сами или с своите майки. Този конфликт продължава. Онова, което за нас се промени, е, че ние прекратихме асемблинга на автомобили на руска територия и представя спряхме доставките на автомобили за руски клиенти. Това обаче, което ми засяга и като пряк производствен смисъл, е нервната система на нашите автомобили. Голяма част от изоставаните стопове, които ние инсталираме във всички автомобили, независимо от място, пуската, които се правят, идват от поддоставчици в Украина. Това е един пряк ефект на войната, с който ние се опитваме да се справим. От една страна, нашата поддоставчици се съумяват да запазят производството си в висока степен и същевременно ние успяхме да организираме алтернативни доставки на споменатите материали. Това между прочим показва, че в днешната индустрия гъвкавостта, и аз ще се спра отново на тази тема по-нататък, е изключително важно благо. Съвсем друго място на планетата, не свързано с първото, Китай. Нулевата толерантност на COVID, разпространението на COVID-вирус в особено големите индустриални центри на Китай, че също пряко засяга автомобилният свят днес. Голяма част от поддоставчиците, които работят в Китай, спряха да оперират, същевременно и наше производство в Китай прекрати работа. Въпреки всичко, ние се умяхме след премахването на мерките да достигнем бързо възстановяване на производство и в момента вече сме в състояние да достигнем капацитети, които да компенсират периода на спирането. Намираме се в сериозна интензивна фаза на трансформация. Тя е продължителна, тя е задълбочена и променя същината на начина, по който ние създаваме автомобили, по който ги предлагаме на нашите потребители и начина, по който ги планираме и разработваме. Ние ще продължим да разчитаме на отворен подход по отношение на технологиите. И днес, както и в следващите години, ще се опитваме от всяка двигателна технология да извлечем най-доброто, да отговаряме на необходимите изисквания и също време се опитваме да отговорим пряко на потребностите на всички наши клиенти. В едно време, в което всички очакват международната ситуация да остане трудна, и политиците, и институтите, а и ние също, в много случаи поредица от изцяло нови предизвикателства ни конфронтират с себе си и ние сме длъжни да реагираме. Някои от тях са вече познати. Справяне с пандемията, военни конфликти с икономическо въздействие, трети вериги на доставка, забавяне на доставките, нарастващ протекционизъм, недостиг на ресурси, високи цени на суровините, енергийна несигурност. Новото е, че тези предизвикателства не само се служат едновременно,
това, което се случва на една точка на планетата, много бързо може да се изменим цялата планета. Справянето с множество предизвикателства на бизнеса все повече и повече се превръща в норма и тези, които проявяват достатъчно гъвкавост, успяват да развият свой бизнес. Всички компании говорят за вас гъвкавост, за нас това е тази надавка. Ние сме в състояние да преразпределим обемите на нашето производство, както и изпълняването, нещо, което ни отличава от конкуренцията. Но както и да се променя света, каквито и предизвикателства има в момента, ние сме справени пред дългосрочни предизвикателства като климатични промени. И тук, независимо от дългосрочните трудности, ние не се отказваме да променяме модела на мислене и модела на поведение. Нашата декларирана цел през 2030 година 50% по-малко въглеродни емисии от автомобилите, които ние ще класираме на световните пазари. В същия период 40% по-ниска въглеродна емисия за цялостния жизнен цикъл на автомобила. И това включва тарифата за доставка. Можете да видите, ние планираме, макар че това е извън прякото въздействие на ДНД-то, ние планираме заедно с нашите субконтрактори да намалим емисиите на целта, както в производството на компоненти, така и при създаването на материали. Между прочим, тук един термин е изключително важен, това е термин на цифровите кръгопад. Все повече и повече ние ще акцентираме на преработка на вече създадени добити от природата суровини. В нашето производство там има пряко въздействие. Там, разбира се, кой е ангажимент да намалим целта емисиите с 80% за същия период от време. И както вече споменах, на пътя минус 50% до 2030. Така в рамките на цялостния цикъл на използване на един автомобил, общото понижение ще бъде с 40%. На тази база, стъпили на тази философия, с тази стратегия, разбира се, ние сме в състояние да продължим философията, която ни определя, и това е философията на устойчивост на всички основни насоки. Декарбонизация, устойчивост по отношение на електрическия преход, дигитална трансформация с постоянство на постиженията и, разбира се, устойчивост по отношение на обществените процеси, към които имаме отношение. ДНД застава за целта от 1,5 градуса максимално увеличение на температурата и интересно е, че ДНД е първият автомобилен производител, който се присъединява към Ignition по 1,5 и 3 Celsius. Ние поемаме ангажимент за постигане на климатична неутралност в цялата верига на стойността през 2050 година. Членове сме на програмата Race for Zero. We'll be right back.
ние вярваме, че имаме правилната стратегия и правилните продукти в правилното време. Мисля, че нашето представяне тук на автомобилния салон София 2022 ще го докаже. Благодарение на факта, че използваме всички възможни налични технологии, ние наистина постигаме резултати. Електрификацията вече обхваща всички наши марки и това ни води към постигане на целта през тази година да удвоим броя на електрифицирани автомобили, които доставяме на наши клиенти. Също така направи по-близко до целта, която имаме до 2025 година да имаме електрифицирани автомобили в 90% от сегментите на пазара. Към момента през 2022 година планираме да представим 8 електрически автомобили, а към тях добавим и предсериното производство, те ще станат 15. Модел с графове от серия 8.
Показахме и следващите стъпки. Новото BMW X7 и дългоочаквания и по-новост модел за нас, серия 7, който ще представим в края на годината, но съвсем скоро, в рамките на не повече от 2 седмици, ще покажем и пред българска публика с показването на предсериен модел. Това, което е забележително в изложения тук експонат от BMW серия 8, е обозначението M. И тук стигаме до една важна дата и важна годишнина в календара на BMW. 50 години от създаването на една марка, на една буква, която нарича себе си най-мощната буква на планетата. И сигурно е такава, защото създава все по-голяма и по-голяма общност от хора, обединени от желанието да карат сърцето си да бие по-успоено, да усещат пепероди в стомаха, когато видят дизайн и усетят скоростта като тази от един автомобил BMW M4, например, който ние тук представяме с вариант купе, хипстрайт и компетишн. For the past 50 years, we've dared to go our own way. Lap after lap, corner after corner. And you know what? We did it fast. But today isn't just about celebrating our past. It's about celebrating our next race, the future. We are M. Transform energy.